Здравейте, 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 приятели! Коста, аз съм Габриел, момче най-хубав на света. И не, искам да кажа нещо. Има хора, които ми питат, защо се наричаш момче най-хубав на света? Аз не се наричам момче най-хубав на света. Аз съм момче най-хубав на света. Аз не се наричам това. Аз съм. Това, което аз съм. Момче най-хубав на света. Затова... Това е моята второ име, също. Да, приятели, за хора, които са нови в канал, добре дошли в канал, най-хубав на света. Това е вашата къща. Може да се чувстваш в къща тук. Микаса е сукаса. И какво е? Не забравяйте, приятели, абонирайте се, споделите видео, лайки, коментирай. Ако имаш един приятел, който не гледа този канал, трябва да сподели канал си него, той за да знае за канал, също. И трябва да му каза или да каза, да им каза. Трябва да се абонира тук в канал, да сподели също на другите. И така, така ще помогна канал, за да бъде по-голям. И приятел, искам да кажа нещо много сериозно. Ние имаме един проект за Cypher, българска Cypher. Ще бъде много интересно, ще бъде като Cypher от Америка. Един проект много голям за Cypher. Ако ти си нов талент или не, ако ти си рап, просто няма да кажа нов талент, ако ти си рап и искаш да участваш в този проект за Cypher, пиши ми в Instagram на лично, за да може да участваш, защото този проект е big, е голям, е много голям и няма да губиш нищо. Но ще спечелиш много с това, ще участваш. Да, приятели, днес от много време не съм реагирал на него, но днес имаме килата! Днес имаме 100 кила in the house. Да, от много време не съм реагирал на 100 кила, защото той не качи нещо ново. Но сега той качи нещо ново. Имаме нещо ново за 100 кила и... Да, приятел, не искам да кажа много неща, просто искам да реагирам, искам да... Аз знам когато е 100 кила, нещата е супер. Vibe хубав. Аз още не съм слушал тази песен. И искам много да слушам, защото излезе преди 10 дни. Приятел, кажете с мен. Play. Вече започна добре, вече ми хареса жената. Тя е шоколад като мен. Чакай. Жената е шоколад като мен. Вече ми хареса. Пиши ми после, ако ще гледаш това. Ще го вам. Аз харесвам всички жените. Аз нямам избор. Ако ти си супер за мен, Килата, let's go. От много време не съм ти реагирал. Барам дупе, какво е това? Барам дупе е за да двертиш дупе или да показваш дупе. Барам дупе. Не знам какво е барам. Може би е да движиш дупе, не? Нали? Да дадеш туерк. Може би. Чакай. Това беше Кенни Уест. Това беше лице на Кенни Уест. Да? Това е лице на Кенни Уест. Защо?
Хайде, плей, плей. Аз живарам дупи. Всяко яко дупите им пази гърба. От всяко яко дупите го тях и кака. Щом биде яко дупи в куба въз неща. Погледа говоря ми кухата. Тази песен му говори за дупе. Аз обичам дупе. Вече ми хареса. Вече не искам да чуя нищо. Вече ми хареса. Дупе. Аз когато първо нещо, което гледам в една жена е дупе. Аз дупе. Ако има дупе като гитара. Неща. Иска бара дупи, точно твоето сега. Сладко дупи, мазно дупи, сошо дупи. Сладко дупе! Мисля тази песен той прави за мен. Сук! Ай, Боже. Моята любима песен сега. Говори само за дупе. Моята любима песен. Тази песен беше за мен. Защо? Някой ще каза, защо очите ти е така? Ако винаги, аз се събудил преди малко, вече искам да кажа, се събудил преди малко, защото очите ми е така. И моята очи също е малко, много, малко, small. Да, за това, но аз не пуша, аз не пия алкохол, аз не пуша нищо. Очите ми е така, защото аз се събудил. Това не е важно, просто ви казвам. Има хора, които ми питат много това. Да, но тази песен мисля, той направи, той мисли за мен, ще прави тази песен заради Габриел. Стокила, мерси, само дупе тук. Но това, което не ми харе, чака, ще кажа после. Crazy, big booty, sex booty, amazing. Shake your money, make your music. Big booty, sex booty, amazing. Точно така, е много amazing това. Мерси. Тези от човешката си слези тура. Мези, само сука, кай за пастърма. За нея само... Сега знам. Сега знам, защо той използва Black Girl, черна жена в клип. Сега знам. Защо черна жена има голям дуб. Сега знам. Няма да реагира по вече. Знам. А това, той пусна черна жена на клип. Ради люб, татуировка, супер, също. Я знам. Купи и липи на своето дуби, когато е доволно стойки, те са и прочути. Бузите на дуди и ходи сега ги купи, спестявала валути от почивка с хайдути. От дубовки не упути и без само не бюти, и мачта ти е търкала в хиляди каюти. Барам дуби, барам. Барам дуби, барам. Върти дупе, давай! Върти дупе! Искам! Мисля, клип е много хубав, но мисля само, жената трябва да върти дупе, трябва да има движение. Аз искам да видя жената за да тверкира. Не знам ако така се казва. Тверкира! Искам да видя дупе. Защо сукова? Ти говори за дупе. Покажи дупе! Аз му викам дупи и ти му викаш бути. И както... Това което искам. Чакай, иска да повторя. Къде е? Това което искам да видя. Бути, както при колите, харесвам калници раздути. Пукам гуми капути и кът балони надути. Хикс, хикс, ела в косът и тути фути. Краката Баленсиага, в главата Баба Яга, прическата направо. Лапа е салама. Що му фетата ти чуе, кожата на Луи стяга. Само чехли ще обуе, през вратата ще избяга. Самолета ще те чака, на лодка в реката. Банана ще ти пели, ще ти дават по средата. На теб ти е окей, щом самолета кара. В крайна сметка знаеш, братко дупи бара с бронзов тен от Hot Yellow Sun. Големи кафеви очи в тялото гръм. С тебе фан, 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 фан. Щом дъгата дупи стъл, дупи тялото гръм. С тебе фан,
пам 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 Misa, tú que esto que vas a hablar de testa. Te queda de. Te metes na da caixa. Já tu vas a estar improvisada. As não tu vas, tu que vas. Não. Беше реакция на днес, на 100 кила песен, много хубав, много ми хареса песен. Вайби много добре, но само видеоклип, искам нещо да кажа за 100 кила. Аз виждам много 100 кила, вече има един ниво за видеоклип, много хубав, да. От всички певици, които познавам от България, повече за раб, ще кажа за раб, защото аз не слушам много чалга, не знам много за чалгите. Но за раб, видеоклип на 100 кила има вече един ниво, който мисля още много раб тук няма. За видеоклип много качество. Идеята също има голям ниво вече. 100 кила. Браво на тебе, песен много хубав, вайб много добре, но 100 кила. Трябва да покажа повече дупето, защото ти говори за дупето и искам да видя дупето, но вайб много добре, няма много неща да кажа за песен, много хубав песен и само това, че исках да видя повече дупето. Мисля, жената се крие много, ти говориш за дупето, това, което хора иска да види, дупето, защото песен е за дупето. Трябва да върти жената, покажи повече дупето, танцува, твърки, something like this, нещо такова. Да, но песен много добре, много ми хареса. Говори за дупето, е моята песен сега. Плейлист, YouTube плейлист. Карам дупе, барам дупето, барам дупето. И за последна бит. Много, най-накрая имаше един бит. Много хубав, много хубав. Изглежда като кудуро. Така какво кудуро? Кудуро е един стил от моята страна. И този бит, който беше накрая, много супер. Това трябва да правиш нещо на този бит. Та мисля, ще бъде много интересно. Да, приятел, това беше реакция за днес. Не забравяйте, абонирайте, споделите, даде лайки, коментирайте, правите всичко и ако ти хареса тази реакция, може да кажа. И знам, ще имам реакция за Боро Пересеш. Вече каза, за хора, които има интерес да участвам в този проект за Cypher, пиши ми на лично в Instagram. И следвай ми също в Инстаграм, вие сте супер, аз съм супер, всички сме супер, най-важно е да сме живи, здрави и чао!